Ти стреляш ли? Не, да. Ено там на дясната ги отстреля. Дясно, Бахти много люшка. Високо. Чакай го. Чакай да взема. Коя стреляш? На дясната. Ма тя се люшка Тия и... първите реца. Да, бе, близките бе. Мама иде. Да. Кота чудовач. Пистолет се стреля трудно. Лявата се стреля, Джордан. Лява, да. Ударих я. Удари го. Стреля. Та цял не тук пукате. Чакай се, как да няма да изтърва, как да снима? Не, снимай тук и това, по-го снимаш. Стреляй. Рътел цагата. Не, бе. Пукай, мери. Остатъка няма някой. Не, бе, стреляй, бе. Сигурен си? Палеца мани отзади. Къде удари? Е, така ще фаниш. Що? Защото това прави откат, ще ти отбели пръст. Та ти питам дали правят каст. Айде. А, кожуха бяга назади. Кой да фана? Кое ти искаш? Ебахме бе, майка си. Стреляй, бе. Над него малко чува. Пукай, бе. А той свършиха. Чай да го напълня. Как се спира това? Нас спри го. Чакай.